Еми добре съм, смисъл. Усещам някаква болка. Сега бях на контролен преглед при тренировката и нещата спрямо два дни по-рано са по-добре. Мисля да кажем, че в деня, когато се случи контузията, е имало частично разкъсване сантиметри 1,3, значи сантиметри и половина почти. Сега в момента е около сантиметър по-малко. Голям ли е риска, ако играеш утре? При тоя вид контузии риск винаги има, но аз съм готов и имам желание да играя и смятам, че вече се зависи от медицинския екип какво ще решат, но аз обсъждахме за предните два мача, те бях категорично против, но смятам, че аз имам огромно желание и надявам се риска да не е толкова голям. Вярно. Не е ли по-добре да те запазят за полуфинал и финал? Ами аз се надявам утре да отбора да играе както игра първите два мача и да не се налага въобще моето влизане. Но аз пак казвам, аз искам да бъда вече в отбора, не седейки на пейката като помощни треньор. Надявам се поне да се преместа в квадрат от следващия мач, пък да видим за полуфинал и финала. Ако може да влезе малко. Как се почувства като помощник треньор? Не. Това беше несериозно. Смисъл, не ми е приятно въобще да бъда там, но случват такива неща. Случват се и трябва да ги приемем. Жоро Петров специално ти благодари за това, как си се го насърчавал и след всяка топка те поглеждал за нови указания. Еми, попитах се с каквото мога да му бъда полезен. Смятам, че той се справи прекрасно. Имаше огромно напрежение, защото върху целия отбор като цяло има голямо напрежение, особено първия матч. И аз съм много щастлив, че така се развиха нещата, че успяхме да победим първия матч, след това и вчера. И пак казвам, надявам се да се позакрепиме тук следващите 1-2 дни и да мога да помогна. Казваш, имаш желание утре да играеш. Така, нужда имаш ли малко да влезеш с отбора и да почувстваш атмосферата в залата, другите момчета въобще? Със сигурност ще да е по-различно, ако бях играл първите два мача, нали, но да, има нужда, но утрешния матч все пак не знам до каква степен вече всичко ще е ясно, нали, относно полуфинали, кой може да бъде противник и така нататък. И пак казвам, не знам, вече всичко ще се реши в последния момент, дали аз въобще ще мога да играя дори, без да се налага, дори да се налага, дали въобще ще бъда в състояние, защото вчера и онзи ден въобще не се коментираше. Ти знаеш ли дали оказваше натиск на медицински щаб, тъй като разбрахме, че си изгарал желание да играеш вчера и онзи ден, но те сте справили в последния момент? Вижте, аз чакам този момент доста време, тази квалификация, тази година и аз съм готов да направя всичко. В смисъл и дори нещо, което би било глупаво, защото в крайна сметка, ако... Да, факт е, че аз имах огромно желание, обаче ако бях влезен и беше станало нещо, можеше да ни игра в много голям период от време. Така че не винаги желанието е в смисъл определящо. Трябва малко и да се прави трезва оценка на нещата. Но въпреки всичко, аз пак сега имам още по-голямо желание. Дори. Ти имаш. Чувствал съм винаги. В смисъл има наистина много хора в момента, които живеят, които се радват наистина искрено на този отбор и живеят, така даже може да се каже, с нашите победи, с нашите загуби. Със сигурност е приятно, още повече вчера беше наистина много специален момент. Нали, залата беше пълна, надявам се, че и следващите дни ще бъде така и да стигнем до неделя вече ще бъде един голям празник, надявам се, за всички. Ти си играч с достатъчно голям опит. Смяташ ли, че ако се стигне до там, Георги Братов ще успее да изнесе тежестта на тази квалификация? Еми, гледайки първите два мача, да. От друга страна, със сигурност ще има много голямо напрежение и не само до там, говорим за финала и полуфинала, но
смятам, че всеки един в този отбор показва, че когато влезе вътре на игрището, знае какво трябва да направи. Отбора също така вече, когато има отбор, то от друга страна приема всеки един вътре и с него вървим по пъти към победата. Така че е много важно това за всички нас, които сме в отбора, и е много положително. Наблюдавайки отстрани, според теб България може ли да спечели тази олимпийска квалификация? Честно казвам, не съм гледал другите отбори. Очаквам, аз лично, че днес ще гледаме Германия и Италия. Аз лично очаквам, че Германия и Италия са доста по-силни отбори от Сърбия и Словения. Това съм убеден. За Италия съм убеден, за Германия съм почти сигурен. Така че ще бъде нужно нещо повече от наша страна, за да имаме успех краен. Физически ще издържи ли отбора, защото много сгъстен е цикълът? 5 мача за 6 дни. Аз смятам, без да съм бил вътре в игрището, това, което видях, ние не изразходвахме много, много физическа енергия в тия 2 мача. Наистина беше нужно да вложим усилия, но не смятам, че сме се... Раздали сме се до края, нали? Не сме се спестяли, не ме разбирате погрешно, но... Можем доста по-добре. Психическа май доста спестихта, ми се струва. Когато биеш 2 мача с по 3-0, винаги пестиш.